Какво е състоянието на язовирите в община Силистра, на речните корита и на дерета, разположени на нейна територия? В община Силистра стопанисва 16 язовира. Всички са малки и микроязовири, така че постоянно са под наблюдение. Имаме специалист, инженер, хидролог, който се занимава с тези язовири. Пряко ги наблюдава оператор на язовирния стения, длъжността, която изпълнява, и прави непрекъснати прегледи. Първоначално наблюдение на язовирите. Занимава се с обучение на наемателите, повечето са дадени под наем или на концесия. Някои от по-малките язовири предстои да бъдат декласирани, прекатегоризирани като микроязовири, и позволява законът за водите с едно изменение, мисля, че 142-а позволява категоризирането като малки язовири, след което те отпадат от наблюдение от Държавната агенция по метрологичен и технически надзор и остават под наблюдение само на община Силистра. Добре ли се стопанисват язовирите? Има ли проблеми с някой от тях? То проблеми винаги има, но се стремим да ги отстраняваме на време. Основно дадени са на концесия или под наем, гледаме с наемателите да поддържаме постоянна връзка за поддържане на язовирите в изправност. Има някои дребни забележки, основно по отношение на поддържане на дигите на язовирите на стените, но отстраняват се своевременно. Наблюдават се приливниците, наблюдават се нивата, наблюдават се изпускателите да са в ред, да няма растителност по откосите, външен и вътрешен откос. Общо състояние е добро на язовирите, но става въпрос за малки и микроязовири. Какви са очакванията и за пролетта, като че ли тя няма да бъде много дъждовна и едва ли ще постави големи изпитания? Няма голям водосбор, не са пълни язовирите и няма и тенденции за повишаване на нивата, тъй като, знаете, беше суша зимата. Няма снеговалежи много и в нормално състояние се под нивото, под критично ниво. Има ли някъде на територията на община Силистра и проблеми с бреговата линия на Дунав, с дигите там? Дунав тази година също е необичайно нисък. За този сезон на годината е необичайно ниско нивото. Обикновено пролет на време се покачва от водите. Дигите са добре почистени, няма място за притеснение. Бреговата линия е в добро състояние. Какво е състоянието на деретата в по-малките селища? Там често те се използват и за хвърляне на буклуци, прерастват в нерегламентирани сметища. Има ли такива случаи в Силистра? Просто от 4-5 години насам във всички села, във всяща система в община Силистра е организирано сметосъбиране, сметоизвозване с контейнери, както изискват европейските директиви, закон за управление на отпадъците. И вече за нерегламентиран сметище не може да говорим. Още по-малко в деретата. Деретата, то няма и толкова много дерета в община Силистра, но там, където имат, периодично се почистват, отделяме средства от общинския бюджет, собствени средства за тази цел. И за сега са в състояние, което не предизвика тревога. В добро състояние са. Да разбираме, че ни очаква една спокойна пролет и техническите съоръжения са в изправност, няма драматични събития около тях. Нямаме съмнение, че всичко ще бъде добре, няма опасност за гражданите на община Силистра.